13 часа и 5 минути. Пресичаме улица Александровска. Насам е забранено на влизането от 9 до 13 и от 15 до 06. И тук е също от 9 до 13 и от 15 до 06. И какво правим? Навлизаме си по улицата Александровска. Няма нарушение. Тук никой не съобразява, че тия пешеходци в момента се движат по улица. Никъде не е оказано, че е пешеходна зона. Излезаме от тук и какво да видим? Няма знак за наляво, няма знак за надясно. Този знак е забранен. За къде е сложен, никой не знае. Он е паркинг. И поемаме на това кръстовище наляво. И не сме нарушили нищо. И някой може да каже защо? Кой е в нарушение? Ами, че който и организира движението по пътя, прави предпоставки за ПТП-та. И после вари се разправи. Ето, в момента се движим. Ако това се води задължително кръгово движение, но никъде няма знак срещу посоката на движението. Това е Русия. Някой взема пари, пък не си върши работата. И полицайите се възползват от това нещо много добре. Катажите особено. Пишат си, което на тях им е изгодно. В фактовете. Фащат се в тези работи, защото са им ясни и си отразяват каквото си искат.